Здравейте, приятели! Този петък съм ви подготвила една много приятна изненада. Ще танцуваме зумба. И спорт, който напоследък набира доста популярност. Сигурна съм, че от всякъде сте чували как се говори за зумба и може би сте се чудили и сте любопитствали какво е това. И сега при мен е инструкторката Петя Мукова, която ще ми разкаже за какво точно става въпрос. Здравей, Петя! Здравей! Зумба, най-общо казано, е латино денс аеробика. Идеята е на автентична латино музика да се хем да се танцува, хем да се спортува, т.е. тя е за тонус, за настроение, танц същевременно, стъпките са прости, понякога по-сложни. Въпросът е да бъдат по-интензивни, за да може човек, танцувайки, да си поддържа фигурата. Повече сякаш прилича на танц, защото, както казах, музиката си е ритмите са автентични, доста по-танцовално е, стъпките нямат имена, както е в аеробиката, например. И идеята е, че всеки може да се включи без да се притеснява от това, че не знае стъпките, не се повтарят едни и същи стъпки в блокове или нещо такова, се впуска човек и с повторението, т.е. с редовно идване, се научават малко по малко. Добре, любопитно ми е, Бразилия ли е родината на зумбата? Не точно. Изобретателя на зумбата, той е латиноамериканец, но всъщност в Америка създава зумбата. Той е бил аеробик инструктор и как стават нещата, един ден той си забравя музиката, отивайки на час, и в колата има диск с латино ритми и просто за да се измъкне за момента, т.е. за да спаси положението, взима диска и започва да импровизира. И се получава много интересно, хората много им харесва, искат това да се повтори и така всъщност тръгва зумбата. Добре, с какво си обясняваш тази зумба мания, която се наблюдава, поне аз като гледам навсякъде в момента има обяви зумба, сякаш даже е много по-често срещано от обявите за всякакъв друг вид танци или спорт, буквално се превръща в мания. Да, точно така е. Първо, това се дължи на факта, че нещо съвсем ново и хората не са го виждали. Естествено, като излезе нещо ново, веднага става хит. Особено ако е в такъв формат. После от известно време латинотанците са доста популярни, станаха, особено салсата. И това съчетание между танц и спорт много се хареса, защото тук не е като на урок по танци, ти ще видиш, има наистина много танцовано, но въпреки всичко не е необходимо да следваш стриктно стъпките. Идеята е да не спираш, да се забавляваш и да не се притесняваш от това, че не знаеш стъпките, например. И неусетно човек започва да се поти на фона на много приятна, весела музика. Добре, за кого е така най-вече предназначена зумбата, така да се каже? Какъв тип хора се насочват към това занимание, тези танци? Всякакви хора идват. Абсолютно всякакви. И на възраст, и заниманията им са различни. Зумбата е време за разпускане, независимо с какво се занимаваш, дали си на крак по цял ден или на компютър. Подходящо е наистина за всеки, който има желание да потанцува свободно. Променя ли начина, по който се чувстваме? Ами така казват. Да, мисля, че да. В смисъл, отзивите са
Щом се връщат хората, явно, че им действа добре. А колко време трябва една тренировка и колко често препоръчваш да идваме? Тренировката е 1 час астрономически. Колко често, колкото повече, толкова по-добре, защото наистина зарежда психически и физически. По принцип, тук аз имам 2 групи, по 2 пъти в седмицата, но повечето хора идват и 4-те дни. Тоест, колкото повече, толкова по-активен се чувства човек, по-весел и така. Има и предварително ми отговори на следващият въпрос, дали има интерес, дали има наплив. Предполагам, че има, тъй като им чу, че е много популярно, наистина. Да, наплив има. Интересът наистина се засили особено много в последните месеци. И мисля, че... Студеното време не е пречка за ентусиазма. Не. Точно обратното. Идват тук, за да се сгреят. На зумбата доста се потим. Да, може би наистина в студеното време имаме нужда от повече горещи емоции, приятни. Да, със сигурност. А пък горещите латиноритми, всеки знае, че са доста сгряващи. Добре, така ако трябва да дадеш някакъв съвет на нашите зрители как да прекарат свободното време, което успяват да откраднат за себе си. Не се заседявайте вкъщи. Това е доста по-вредно. Зумбата е чудесен начин да се чувствате добре и физически, и психически. Какво ще да кажа? Това е една много положителна емоция и елате да се сгреем заедно. Предполагам, че и ти спомена, че това е една предпоставка да създадем и нови приятелства, не само да потанцуваме. Да, със сигурност. Ние, например, от групата си излизаме заедно да си пиваме, да разпускаме. Това наистина е много добро място за социализация. Без да бъде ангажиращо, т.е. не го правим толкова често, когато имаме желание. А пък ние май често имаме желание да се събираме. И последно, едно пожелание. Едно пожелание. Да ви е топло в сърцата, да сте много усмихнати и никога да не се отекчавате. Това е моето пожелание.